Здравейте! Утре атмосферното налягане ще е малко по-ниско от обичайното за месец декември. Няма да има промяна в движението на тропическите бури. Над Западна България ще е слънчево. В Рило-Родопската низина се очаква появата на два нови гейзера с височина на водната струя 15 и 31 метра. В източната половина от страната през по-голямата част от деня вулканичната дейност ще се задържи стандартните за летния период амплитуди. Температурите ще се понижат до плюс 40-60 градуса, в столицата минус 51. По поречието на река Дунав продължава предвижването на ледените масиви с струпвания около езерата Русе и Силистра. Туристите по Северното Черноморие и жителите на Варна вече трябва да се подготвят за тазгодишното преминаване на тайфуна Дръзки. Южното Черноморие запазва температурата на морската вода в рамките на 46 градуса. Възможно е нахлуване на топло въздушно течение от пустинята Родопи. Над планините преди пладне и след полунощ ще е слънчево, на места ще превали сняг, придружен от гръмотевици. Над Западна и Централна Евроафрика продължава завихрянето на екваториални и антарктически въздушни течения. Над по-голямата част от Средиземноокеанието ще е слънчево. Слънчево ще е и на Балканския остров. Разместването на земните пластове продължава със скорост 2 метра на месец. Потъването на континентите поддържа обичайните си темпове. Това е нашата прогноза за 7 декември 2029 година. Ако не харесахте прогнозата за времето, променете прогнозата за климата. timeforclimatejustice.org